сцената. Малко по-дясно. Този филм, който правиш, какъв е всъщност? За какво става дума горе във филма? Във филма става въпрос за една млада монахиня, която има проблем и търси разрешението на този проблем. Късометражен студентски курсова работа. Така считам го за първия си филм. Защото един филм не може да бъде филм, ако няма добра картина. Моето първо филмче беше с недобра такава и не го броя. Първото нещо, което правя с организация на хора, студенти, повечето от тях отново български мои колеги. I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Добре, значи аз занося храна на тук. Там работят при това положение, че на верандата на първия етаж. Ето тук ще ви помоля да се бършим всички колокаката, за да не става вътре мазала. Тук ще стоиме всички тук. На топло и на сухо. Ками, Можем да кажете на деца Боби. Боби? Съм си пусна наблюдател. Добре, дъжда спря. Айде почваме.
Видя ли какво става? Няма филтър. Сега ще се връщат за филтър. Не, аз нямам кой. Смисъл имам И за дим машина. Имаш ли документи шофьорски? Можеш ли да шофираш? Що аз документи имам, но не мога да шофирам. Какво ти кажа? Принципно да. Добре, би ли те притеснило да отидеш до София? Да вземеш ми филтър? Хали, как ще обясня това? Тръгна без документите. Кой ми взе раницата от колата? Айде почваме. Все още не сме започнали. Защо? Веднъж започнем ли, няма да има спиране до обедната почивка. След сядането си изправя. Камерата работи. Начало. Камелия, трябва да прочетеш и цифричките. Първи епизод. Ти именно казваш първи епизод, седми, мога да кажеш Първи епизод, седми какво? седми кадър, първи тейк. Първи? Тейк. За да е по-лесно, също... Значи няма да е лошо почти пред лицето и малко отстрани на лицето и да не е баш пред него. Тук. Примерно. Тишина. Тишина. Работи. Звук. Камера. Работи. Кадър 9. Първи дубъл. Начало. Начало. Здравника. Даже може така да е сложена. До коя стълба ще слиза? Така, но с лошо. С нова. Защото метлата е стара и не фаща. Да, и натискаш. Значи, дразниш се на метлата, че не си фаща. Може един да направим само такъв, който не метеш. Готови ли сте? Тишина! Работи. Дубъл 1. Секунда само. Начало!
Това дразните, натежава малко. Така, тишина. Звук. Работи. Камера работи. Кадър 21, трети дубъл. Начало. Да ги чиста ли от картите? Си представи, то помощето е много хубаво и е много високо. Разбираш? Грешка! 18 пъти! Това. Той е звука винаги ни изпреварва. Вика, готов съм. И смисъл може да си въртиш от всякъде и е много готино. Ако искаш, мога да те свържа, той ще самия снима. Също е пачка в GTV, са комеди. Камера? Марто, Ванка, Готов? Кадър? 18 Ж. Дубъл. Начало. Това е той половина. Може ли малко внимание? Малко внимание. Преценим така да снимаме. Да изснимаме това е изсеченето. Да свърши батерията, да заредим, за да подготвим за църквата. Да, аз през това време ще си реди за църква. Мане, елате снимат. Къде всъщност се снима филма? В един манастир, много тих и уединен, живописен, с църква, която е построена в 12 век, около село Долни Лозен. Манастира е Свети Спас. Защо избра него? Така попаднах на него по пътя, за който споменах преди това. По пътя на моето проучване, на срещи и разговори с хора на тази тематика. И един уникален индивид ми го намери. Намери ми контакти с един отец. Един отец с тази майка Агатия. И беше любов от пръв поглед. Майка Агатия. Си я приемам за моята втора майка. Кадър 20А, втори дубъл. Аз нищо не виждам, така да не Камера. Пак чакам да ми Работи. Да. 26 кадър, първи дубъл. Не казвай! Мълчи, сега виж, там тъпо хубаво го изигра и ти пак се издава. Така, местим агрегата, защото положението е извън контрол. Не може да се снима в интериор, защото електричеството не е достатъчно силно. Не може да се снима в екстериор, защото вали силен проливен дъжд и обективите ще бъдат тотално развалени. Не може да се снима в църквата, защото не може да се нареди осветление, а грима, който струва поне... не мога да го оценя, нали, защото това е специално... Как се наричаха? Специални ефекти. И времето на гримьорката, която е професионалист и работи при Коклин, е безценно. Та компромиси не могат да бъдат направени. 5 мъже ще дигнат 600 килограмови агрегат.
I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed love. I was the one when you needed love. Oh, never seen what you wanted, love. I was the hell that you needed. Oh, I was the one when you needed Не сме ги снимали. Как оставя нещо на нещо детайл, мога да го махнем. Чакай, не го махам. Как хваща дръжката на брадвата? Добре. Как се Тоест- махва? С детайли които са лесни. Друго. Лице с пот. Ще го правим ли? Не знам дали ще спот или може. Да, ма. Въпросът е дали ще го правим. Лице с мазоли. Виж сега, тук имаш детайл как хваща и детайл ръце с мазоли. Ако искаш да ги обединим двете, просто хваща с мазоли. Аз и моята голяма става. Пуска. Пускай, да. Добре. Колко дърва ще трябва да нацепиш? Падат. По нашото 2 пъти толкова. 2 пъти толкова. И после някой си ми помогне да ги пренесем обратно. Това ще стане 4 пъти. Толкова. Ще го правим и от същата позиция. Да, правим ли? Тоест, ти помниш ли минали къде точно къде е лице да го видим? Нали, това пуснахме да го видим, ама така не, че ги има как. Извинявам се, аз ще ми смели. Мазоли, подутно, спухано. Студено ли ти е да ти носи лепенцата? Я влез вътре с едно. Или ти започна ти ще трепежа за пред камера. Тя как види камерата и почне трепери милата. То това вече е направо този талант не удържим. Да. Силванче, само последно, понеже това силиконче е много деликатно. Да заснем първо детайла на ръцете и после да цепим. Кой ни е кадър? Кадър е 29, само че той не е само с ръце, които пускат брадва, ама... Или къде? Да. Там някакво, ако си се барна. Защото виж как се... Да се качиш за малко леко да ти мацне. Ма дай да видим какво правим. Мацането ясно. Добре, айде отдръпни се. И тук вече имаме някакво, според мен, изриване, някакво ярост, нещо по-ожесточено. Ярост. Значи ни трябва просто още много цепени. Още много цепени и много ярости. Избие под да ти избият ангелите. А преди това, да, задъхване. Значи трябва да стигнем просто до това задъхване. Трябва да стигнем до алкотин, светно. Това, което говорихме да е работи. Защото снимат. Какво снимат, брат? Не знам. Защо? Да те прибирам да отвлекавам. Аз ще го завием там. Може ли някой друг да го направи? Кое да направи? Само го забием. То така иначе нали трябва да видим дали ще се продължи. Не бъде. Ще не помогам. Значи съм да помогам, но това не е... Аз също върша. Не стига другите Спирам на се. асистенти. Силвия, замислена си нещо? Да. Защо?
Пали бе, баба. Чакай само. Чакай. Това е костенур, а това е заед. Това е костенур. Емо, минаха близо 10 часа. Как сме с графика? 28 кадъра до тук. Общо са към 80 целият филм. Ще стоим до късно това. Къде беше другия маркер? Правим и без звук. Тя само си гледа рецепта. Ще го ползваме в друго. Ти мога да наложиш всякакъв звук, после ние толкова дъжд имаме. Искате ли Добре, аре така ще да Давай, изложите атмосфера? Още не сме направили близко лице спот. Няма се види никакво. Камера, кадър 29, Д, втори дубъл. Втори дубъл. Но аз я по-вас да ни въздействащо, а не да ни е толкова чак ядно. Вие камбаната след църквата, реакцията Значи, след ако сега църквата влизаме в утре. църква, да ходим да й правим краката горе. Но тя до сега беше шурпогашна, как ще й се видят, освен да й се Ще ги видят видим, килията. ще ги видим в килията в нощ. Художествен съвет. Църквата мръсна, опърпана. Ей, така как си. Сега, само по едно време добавим пот, защото тя дълго време е седяла. Добре. Малко Да. добавя? Добре. Пот, да. Извинете ме. Трите свещи. Абе, Това в църквата има свещ. да, ма не трябваше да си изгоряли различно. Не ни ги изчисти. Иване, вие яли ли сте? Да, спокойно. Картофи, Разболете какво не стоя за рюкзак. Дете, срам ми няма Боже. 30 кадра някъде оставят и това е. Днес как мина? Доста приятно, не валеше. Беше много студено. Следващия път да знаете печки. Смява да се разсъблече, да се покрие, не иска да, нали това... Не иска да го я пусне. пазиме, да. Събува се. Значи, тя като го види, може да стрипне нощността надолу. Колебанието вънка ще й покаже ли ръката? Тя трябва да е само за... Само ръката. Значи за грима няма да има.
Коя е актрисата? Защо се спря точно на нея? Актрисата е Лидия Инджова и се спрях на нея, защото си имаме пълно доверие. Виж как отразява тази. Какво става? Подготвяме последни довършителни моменти. Метлата е просто А толкова милата със сигурност ти съди над нея. Книгите си от на 500 години, а пешкирчето от мола. Кухня. Пешкирчето от мола. Работи. Кадър 12, дубъл 2. Какво става, Веска? Не, нищо, но нещо се поднава микрофона или от влагата, от това. Също. Излива трагедия. Кадър 59, дубъл 1. Само секунда да видя къде съм, да влизам. Няма. Начало. Да не си играем със съдбата. По време на снимките имах трудности. Първата, която беше да запазя самообладание, когато повече от 4 на брой човека ме питат въпроси. Нещо друго свързано с времето? Тук да разкажем историята. Имахме трудности. Аз не ги наричам трудности. Аз наричам трудности нещата, които аз преживявам и с които аз се сблъсквам вътрешно. Нещата, начина по който приемам определени реакции на определени хора и се опитвам да променям тая нагласа. Моята нагласа в правенето на този филм е тая, която се опитвам да си придобия в живота. По-скоро да приемам с благодарност всичко, което имам и да променя моята нагласа. Да смиря гордостта, да проявявам търпение, да укротявам гнева. Наистина в тази посока се опитвам да работя. А това свързано ли е с историята, която си избрала за филма? Да, това е пряко свързано с историята, която съм избрала. Намерих си и нещо друго ме грабна. Грабна ме в текста темата с греха, по-скоро с съблазънта и с сексуалното желание. Ама оттам, за да я проуча, така се задълбочих в вярата, че се я приех за себе си. Тоест филмът сега малко много те е променил, така ли? Не знам той ли ме е променил или... Но нещо е, те нещо се променил. Беше едно начало за един мой нов път на ново
на ново себе възприятие и светоусещане. И дойде в един много труден момент. И откакто е дошъл, всичко е като ролер костър. Това по оригинален сценарий ли е или е по разказ на някой? Ами то тръгна от разказ на някой, ама си стана напълно оригинален сценарий. Идеята дойде от някъде, но оттам навсетне всеки човек, който съм срещала в проучванията си, е допринесъл за разгръщането на сценария. И тук сега на терен продължавам да го обогатявам с идеите на хората от екипа. С актрисата го обсъждахме много пъти. Аз много лични преживявания си имах, които също ги по някакъв начин сложих. I was the one when you needed love. I was the one.